Здравейте! Аз съм Здравко Дучев от фирма Virtual Affairs. Аз съм Лиляна Томова. Позицията ми е вътрешна комуникация и развитие на таланти. В Nemetek България работи в момента. Казвам се Цветелин Андреев и съм управител на фирма Dreamix. Аз съм Дария Коцева, Collections Manager съм в Sutherland Global Services, един от Global 500 клиентите ни. Като цяло, както всички компании в сферата, срещаме трудности да сме хора с опит, които директно да може да се включат по някой проект. Но пък за сметка на това, за позициите, които ни изискват опит, са чисто ентусиазъм и желание за работа, нямаме проблем в намирането, има много кадърни млади хора, които са с подходящо образование и имаме много успешни такива кадри, които сме си изградили сами. Предимно търсим по-опитни хора, тъй като тези, които са джуниор позициите, успяваме да ги запълним с хората, които излизат от нашата стажантска програма и които сме доволни и съответно им предлагаме работа. И те вземат тези джуниор позициите, за които са адекватни. Предполагам, няма нужда да ви питам, но защо е по-трудно да намерите синьор хора? Защо ли? Защото има много, много голям глад на такива хора в момента в България. Или поне в нашия бранш, нали, специално. И много трудно се намират. Те започват, виждайки това, че са много желани, започват да изискват все повече и повече, било то като заплащане. То останалото лесно се постига, но заплащане най-вече. Докато започна да се изгражда един такъв бон, в който малко хора свободни и всъщност изискат много. Всъщност това, което те дават на фирмата, е по-малко, отколкото те самите искат. Спомняте, че търсите разработчици на мобилни технологии. Как намирате такива специалисти? Ами, сравнително не е много ново. От повече от 4 години на пазара на труда се търсят такива разработчици. Наблюдава се, че не мога да кажа, може би хората не се насочват много към тези специалности или тези позиции, защото все още мобилен разработчик е много все още обхватно понятие. Имаме Android девелопери, iOS девелопери, те пишат на съвсем различни езици, различни платформи използват. Windows Phone девелопери, сега издадат още две платформи, които все още не са толкова масово познати. И няма така тази наследственост и дългосрочност в тези специализации. И според мен това също обуславя трудността на хората да се ориентират към тях и някакси не могат още да разпознаят необходимостта. А всъщност необходимост такива кадри има, защото ние работим с бизнес клиенти и с всяко едно приложение, което ние предлагаме, тези клиенти търсят мобилните приложения. Задължително на Android и iPhone, а вече в частни случаи и Windows Phone. Това да разбирам, че този тип специалисти още по-трудно се откриват в момента. Ами да, определено е трудно да се открият. Най-добрият вариант, който е фирмите сами да развият тези специалисти, затова търсим базови знания и предимно желание от тези хора, което всъщност желанието не може да се развива и да се научи. Като компания, която е по-малка, срещате ли сериозни трудности и да се борите с големите работодатели, които наемат стотици хора? Ако ни се налага да наемаме хора от порядъка на 10-20 човек, тогава срещам. Но за нашите нужди, нашия растеж е по-малък и просто участваме на всички събития възможни. Водим така много преки разговори с кандидатите и винаги успяваме да си намерим подходящ човек. До сега не сме били разочаровани от събития подобни тези. IT сектора като че ли се развива повече от гледна точка търсенето на кадри в сравнение с който е друг сектор в България? До кога според вас ще продължи този процес? Ами, честно да ви кажа, IT и заедно с Customer Support сектора. Аз да ви кажа честно, може би Customer Support сектора доста измества нещата като не толкова като специфични познания, колкото като масовост и като headcount.
страшно много хора се търсят, специално за някои езици търсенето е огромно. Ще дам пример с немския език. Почти смея да кажа всички големи клиенти, които са Global 500 компании и не само, са заинтересовани да наемат в България хора с немски. Огромен потенциал има в този език. Специално кога ще продължи, мисля, че няма да има спад на търсенето и всъщност ние го доказваме, защото за последните месеци сме спечелили от 3-4 големи клиента, пак световни лидери, които специално се отидват в България, дори мислим в нашия български сайт, не традиционно в Индия, Филипините или другаде, просто защото тук потенциала за намиране на хора, говорещи чужди езици с особени познания, е, все още има такъв потенциал. Младите хора, за съжаление, виждам 20-21 година, не толкова мога да кажа, затова една, ако някой гледа, една препоръка, просто ориентирайте се. Наистина много повече възможности за развитие, възможности за по-добро заплащане. Всички се стреми към това, в крайна сметка, за повече успех.